Днес, на 22 септември, откриваме 12-то издание на Международен фолклорен фестивал Море от ритми, град Балчик, 2022. Какво ще видим? Освен конкурсната програма, имате възможност да посетите уличката на занаятите, която за поредна година чрез демонстрация ни представя как са се изработвали продуктите на българина от неговия бит, неговата култура. В програмата ще видим много интересни, автентични носии, запазени, съхранени, които са на около 100-130 години носиите. Ще видим най-малкия участник, няма да издавам кога, на колко е, и най-възрастния, който е на 92 години. С нетърпение очакваме много детски танцови състави, изключително голяма конкуренция в песенното творчество. Щастливи сме, че имаме много обичаи тази година, много сценични раздумки. Съставите са от 16 области на България. Като диагонално към Балчик ще тръгнат от Благоевград, Плевен, Ловеч, Стара Загора, Сливен, Ямбол и тук близките области Шумен, Разград, Търговище, Силистра, Русе, 16 области на България. Имаме едно участие от град Хамър, Норвегия, той е на онлайн и изключително сме горди, че въпреки войната, ще имаме участници от село Нови Троян и от град Рени, област Одеса, Украина.